Здравейте и добре дошли в обучителния курс за родители, подготвен в рамките на проекта "От отпадък към изкуство. Приобщаване чрез изкуство" по програма Erasmus+. Аз съм Уейта, вашият водач по време на това обучително пътешествие. Уейта е съкръщение от името на този проект. Много се радвам, че сте тук. Като се присъединявате към тази платформа за електронно обучение, вие правите важна стъпка не само за себе си, но и за вашето дете, вашето семейство и вашата общност. Това обучение е създадено, за да подкрепи родителите в изграждането на приобщаващи нагласи, развиването на творчески семейни практики и изследването на това как малките действия у дома могат да допринесат за положителна социална промяна. По време на този курс ще учим заедно чрез 7 модула. Ще започнем с разбирането какво означава приобщаващо образование и защо родителите имат толкова важна роля. След това ще разгледаме как да разбираме различията, да преодоляваме предразсъдъците и да подкрепяме децата на практика. Заедно ще открием как ежедневните семейни навици могат да насърчават приобщаването и устойчивостта. Също така ще преживеете как създаването на художествени продукти от отпадъчни материали може да укрепи семейните връзки, да подкрепи участието на децата и дори да отвори врати към нови възможности. И накрая ще разсъждаваме върху това как семействата могат да допринесат за изграждането на по-приобщаващи общности чрез солидарност, участие и сътрудничество. Всеки модул следва една и съща учебна структура. Във всеки модул ще откриете въвеждащо видео, представящо темата, основен видеоурок, подкрепен с учебни материали, практическа дейност, която ще ви помогне да приложите наученото задача. Направете го у дома, за да опитате лесни дейности с вашето дете, обобщение и основни изводи, и кът за размисъл, където можете да помислите върху собствения си опит и да запишете своите идеи. В края на всеки модул ще поемате малък личен ангажимент, обещание за действие. Как трябва да следвате курса? Насърчавам ви да преминавате през модулите стъпка по стъпка. Гледайте видеята внимателно, отделете време за дейностите, размишлявайте честно върху въпросите и най-важното, опитайте малките действия у дома. Този курс не е за това да бъдете перфектни. Той е за учене, размисъл и предприемане на малки стъпки, защото малките стъпки могат да създадат значима промяна. Още едно важно напомняне. В това обучително пътешествие няма правилни или грешни отговори. Това не е тест. Това е пространство за изследване, развитие и споделено учене. Можете да се връщате към модулите по всяко време, да повтаряте дейностите и да учите със собствено темпо. До края на това пътешествие се надявам не само да придобиете нови идеи, но също така да се почувствате по-уверени като родители, по-свързани като семейство и по-овластени като членове на приобщаваща общност. Благодаря ви, че сте част от обучителното пътешествие Уайта. Очаквам с нетърпение да учим заедно. Преди да започнем модул 1, ще започнем с кратък предварителен тест, който няма да отнеме повече от 5 минути. Този тест не е изпит. Той е създаден, за да ни помогне да разберем вашето начално ниво и да проследим напредъка в обучението по време на курса. В края на обучението ще попълните заключителен тест, който ще ни помогне да сравним резултатите от обучението и да подобрим това обучение за други семейства в бъдеще. Вашите отговори ще допринесат за разбирането на въздействието на това обучително пътешествие. А сега, ако сте готови, нека започнем с предварителния тест, след което ще продължим с модул 1.